Здраво, другари! Здрава криптореволюция! Живи ли сте, браки? Пепел. Нищо, продавайте, все ще имате и all in. Продавайте, брат, sve ще имате, що не ви трябва и all in. Ово е, не знам. Знаете секош како иде. Кој ќе зборат sve позитивно и накрая бум! Братче, нема Wall Street, брат, што да ви кажем, гледай. Брат. Тамо 3%, Nvidia, брат, Nvidia ќе спаси крипто, леле, тука $1,000,000. И што направи? Позитивни информации за Nvidia, бум, краш. Стави овие бракета, сите видеа, Nvidia го спаси крипто, толку крај, литнаме, тука, врнаве се all time high. Што направи? Тактички гледате како ги прават работите, брат. Све ово плански договорено до точка. Ја зашо викам, октомври, ноември, декември најпозитивните месеци треба да се крипто, така ли? И сега, ја што ја викам плюс, нели не може да зборам само негативно, викам 2026. И ово паѓа и овој ми викат, брат, и не рече дека ќе лита. Па ние сме 2025 година. Ја викам ќе се влечеме до 2026. Април, август, декември може ќе отидеме со овие драми. Крипто, бул маркет ќе има кога никој нема да верува у него. У Македонија знаете ли му обете што си? Прашање постават дали биткоин ќе отидел до нула. Брат, ја и викам луѓето дигитално неписмени, викам да не трейдате, да не играете леверидж, само си купувате, инвестирате. Ако не, ова е бул маркет наредниот. Ама вие не сте ставили пари што не ви требат од кафенце, од цигари, од ово. Ставате пари што ви требат и сега, брат, глупости е тоа, крипто, изгуби ми пари. Како може да изгубиш пари? Кога крипто ви се вика да ставате пари, кој шо, ако не ова е бул маркет сте улизели, че наредни бул маркети ќе кришили. Че ја, брат, не сум станал милионер, 8 години ми треба. 8 години. 2 бул маркета, од кој 3 бул маркета. Првиот го гледав и се чудев what the fuck, и другите 2 сум ги преживел. Значи 3 бул маркета сум у искуство за да стигнам до тај милион. 3 бул маркета, луѓе. Тоа е општо гледано у крипто да гледаш 12 години од сабајра до вечер. И овие ставил там он некоја пара, брат, што му треба за утре, леле, крипто нема да постои, биткоин ќе паднал, етериум ќе паднал. Другари, тука сте да научите, брат. Супер е дека сте упаднале, таман сега парите ви се паднани, треба да научите за страпливост. А не, брат, крипто со 125, супер. На сите кажувате, тоа е, утре ќе станеме милионери, ќе станете опинци, брат. Учам ве на страпливост. Ја зашо ја викам, гледат ги видеото, вај секој ден повторува истото. Ништо не разбирате вие, брат. Вие сте дигитално неписмени и тоа е факт. Лутили се, не се лутили. Ја зашо викам, ако вие го разбирате крипто, зашо ја ќе викам кај дома Македонија ќе отворам крипто академија? Затоа што гледам по пораки, по коментари дека не го разбират. Многу мала група, брат. Многу мала група од луѓе разбират крипто у Македонија. Многу мала група луѓе, многу. Ја, ако вие сум разбрал дека го разбирате крипто, нема да викам ќе дома Македонија ќе отворам крипто академија. Зашо ќе викам ќе дома Македонија ќе отворам крипто академија, ако вие го разбирате крипто? Не го разбирате, другари. Вие сакате бул маркет сите зборат, председател, Америка сите држави го зборат, крипто и што сакате, ставате пари, оваа е таа година бул маркет. Че елитата исто знае, брат, дека вие ќе ставате пари и дека вие ќе дојдете, овие толку години од 2008 го развивале и чекат вие да сега се освестивте така ли пред 4 години, пред 3, пред 2 или пред 7 некој бил пред. Замисли имало ги што се 7 години викат, брат, нема да има бул маркет. Ко нема да има бул маркет, брат? Cardano не е на $3 дојден да оствари нешто ново. Ethereum не е уидел на $7,000 до $8,000 да покаже нешто ново. Зашо би луѓето купувале у 3 години сега ако ќе улеземе после 2026 ако ќе улеземе у bear market, зашо би некој купувал Ethereum, Solana, Cardano, да речеме, Polkadot, Sui, Hedera, ако тие не се врнале на all time high? Зашо би ги купувале? Значи ако не се врнат all time high, ние треба да земеме да не се занимаваме више со крипто, брат. Треба да натражиме некои нови коини и токени. Затоа што таа компанија ништо не е исполнила. Не се докажале. Значи сменило се комплет и треба да сменеме комплетно цялата игра, да купуваме само биткоин и ништо друго да не купуваме. По правило крипто треба, најискрено да ви кажам, треба само биткоин да се купува.
Дури 90% да се трупа биткоин, па после како биткоин ги литне, со тия пари што ќе ги правите профит, мисадерски ви кажав за криптоакадемията, кој треба да се одвива, значи вие у принцип треба 80% да купувате биткоин, другите 20% няма да кажам, че му за криптоакадемията, значи 80% да купувате биткоин и има си периоди кога се мене тај биткоин за Cardano. Како писмениот што знаел да чита техничка анализа, он гледал кажи го техничка анализа, он сваќал, ние не сме сваќале, Cardano бил мртов коин. Cardano е 73%, коините са заклучени. Значи 73% са коините заклучени на децентрализиран Daedalus Wallet. Нито биткоин, нито Ethereum, нито никой друг няма таква технология. И он е мртов чейн. Замисли си. Не знам, брат, вие телетабели си ли сте, брат? Какво може цел свет да сборе за нещо и вие да си ги... Какво може да ти... То не е више ни дигитално, не е, то е простокия више, брат. Замисли да речеш биткоин да падне нула. Значи ти не разбираш ни математика, ни маркет, ни Wall Street, ни разбираш теории, ни геополитика, ни икономия, нищо не разбираш. Трябва да си морон, брат. На тия шо мислите, ќе падне биткоин нула. Спремайте си пари да дойдете до криптоакадемията, ако не мое такво совет, бегайте по-далеко от овакви работи. Значи ти на овие информации, на не само към мене, гледай, на толкова YouTube канали, брат, на вебсайт на македонски, да речеш, леле страме биткоин ќе падне на нула, леле страме Ethereum ќе падне на нула, леле страме Cardano, трябва си комплетно технички, финансово и математички неписмена личност. Не е онова тука, кажи го, ти грешка си направил. Той е комплетно неписмена личност. Той е личност, що за жал от тия македонските школи и така нищо не може да се научи. Той е па и от бабата и от дедото не си е наследил нищо. Зомби. Значи зомби роден у градо и то е. На два вола не знае слама да поделя, друго нема. Значи върни се на село, тия ще мислите дека биткоин ќе падне. Научете се първо какво се отгледа от животни. Научете се какво се продава, научете се какво се купува храна, какво се прави математика, тия говеда, овци, кози да ги отгледате. Разбирате ли? После дойдете у крипто, за да може тук да видите какво да преживеете, а не вие да бидете говеда, брат. Що друго да ви кажем? Замисли да ме пращаш, брат, не ли се плашиш биткоин да падне на нула? Не ли се плашиш Ethereum да падне на нула? Не ли се плашиш вика Cardano ќе падне на нула? Значи, викам ти какво замислите крипто? Те купиме ние нещо, литна и не успяваме да продаваме, трябва да не падне още повече на нула да си спасаме парите. Че купили на 125 000, дека бе на 23 000, на 3 000, на 4 000, на 6 000, 4 години били в групата. На 23 000 беше биткоин пред 4 години в групата. Не купили, купували само на all time high. Брат, замисли кой талент трябва да се купиш на 125 000. Да се решиш да улегнеш на биткоин на 125 000, на Ethereum на колко беше това върчел? На 4000. $4600. 4600. Не знам защо 4800 ми викам, а не, 4600 мислям дека рече. Да, 4800. На 4800 паднали на Ethereum, на 1200, на 125 000 допаднали на биткоин и брат леле, пропаднаваме, ке изгубиме парите, дупло сме от загуба, шо да правиме, да продаваме ли ке падне на нула. Брат, ти го си купил на 125 000 и на 4800 ти си, брат, че дури там булмаркето ке почекаш, па ако не па и другите 4 години. И гледали видеото, па гледав нещо. И че шо не идея така нещо да прочиташ, па да ти дадат една диплома в факултета, па нещо да заработиш. Брат, ти да ги слушаш мобетите, бе, то е тежък моронизъм. Народа се чуде, държава нямаме. Немате ги поръките, луги ще ги приемам я. Че замисли, брат, ти, кога е тая ден я кажува това, па цяла фамилия исто размисловали, па братчеди, па комшии, па другари, то не е ден. То е още 50 луги уред, шо мислят дека биткоин ке паднал на $0, брат. Не вика може да падне на 75 000, на 50 000, на 0.
ке паднал. И какво ќе го купиш, брат, ако падне на нула? Какво се купува биткоин на нула? Какво се купува етериум на нула? Дай математика. Каква е тая македонска математика? Брат, много едноставно, бе. Телетаби си. Ама нямам пари. Оди работи. Ама Македония е мала плата. Иси ли си? Оди негде она. Иди у село. Отгледове и говеда. И мука, и говедото може да ти дае пари, брат. Не може да ги разберам. Седе некои от Македония, пишува ми, брат, купи в крипто, падна, я му викам, окей, трябва да се докупиш още и отека пари. И да дойдам да ти кажем, брат, те от тук, от там, ке направиш пари. Замисли, бе, човек, кой глуп момент ти го правят опоръки, бе, брат. Да не му отговориш, ке се навреде. Значи, замисли да ми пишеш, я олегнав, купи в крипто, крипто е технология, която копага, нон-стоп се докупува и он ти вика, нямам пари. Пушиш ли? Да. Пиеш ли кафе? Да. Пиеш ли пиво? Да. Излаваш ли? Да. На видео да я шо сборам. Смени ги тия щетни навики, ти пари да купиш. Да се откажем от това ли? Не бе. Чекаме те ние у крипто, ти, брат, големи агата, брат, да дойдеш да купиш и сега му звонам на Трамп, дека. Му звонам на Трамп да каче, за да вземеш ти пари в велико. Нем да скрадеш ти цигаре, кафе, нем да скрадеш скаричка нещо. Ние те чекаме вас до лебаните от Македония. Дойде ли сте, леле, чул, он гледал подкаст, само брат, ти кажеш за крипто. Гледал подкаст, чекаме вас до лебаните, вие долезете у крипто на 125 000. Сега само ще планирам от зона от Трамп за 200 000, за вие да дупло да кеширате и да имате за там да се курчите ни с Македония. Шала, бе, телетаби си. 8 години я дремам пред taj компютър, очи ми падна. 8 години. А пред то 12, братче, сумово. Значи, 8 години очи ми паят. 8 години очи ми паят, а 12 години първите нели во, викам, леле, брат, дай во да видим шо е, какво е. Значи 11 години очите си вадам, добивам пристъп, да речеме, а още 2 години плюс, ако не може да добивам пристъп, пай стражу, викам, леле, шо во. Че севкото ги му дойде 13 години. Това е вчера седнал криптото, купил крипто, брат, вот е овака. Колко имаш изгледано за крипто? Я не гледам такви работи. Хуй, брат, опаяте нещо, брат. Чул нещо, му речел някой там, айде и он опая у крипто, брат. Замислете си, бе, луѓе, то е страшно, бе, луѓе, ти имат право да гласат, Замисли да вземеш ти пари, що ти трябват за утре да ги ставиш на 125 000 или там на 115 000 или на 105 000 си купил биткоин и он паднал на 105 000 и он ги продава, значи купил на не колко че 3000. Няма пари, ама за 3000 на 125 000 колко е купил? 0.02, така ли? По 85 000 и 0.30. 2040. Не бе, шо пресмета в яве? Че бе, на колко пари беше тай? Не, тай ми беше речел един и имал защита 5000. Ама бе. Делено на... Купил е 0.04, така ли? По 85 000. И станали 3400. И загубил он, кажи го, загубил ситни пари и глава да ки те надуват, брат. Глава да ки те надуват. Брат, сега кажи го, некои луѓе се загубили 90%. Чекате, брат, стърпливост. Разбирате ли? Значи стърпливост. Не може, брат, ти кажи го, изгубил си $1600 и сега на главата да ми се качуваш. Ке паднало още повеки, ке паднало во, ке паднало но. Братче, ни да трябвате така у крипто свето. Нидат. Значи у крипто свето се купува и се чека. Ако не, от тия 3000 ке извадиш радарка, ке даеш за во, па я ке седнам, ке ти филозофирам. Да, брат, не лупайте глупости, там в Македония ке паднал биткоина на 0. Ке паднал етериума на 0, дай продавайте и да спасиме тия. Значи он уложил 5000, така ли? Паднали му на 3400 да ги продадел, му ще сега да ги продаде и да сам да се набута на загуба. Абе, чува се, ало. Ама парите ми трябват. Другар.
Ако ти трябват парите, тогава и яжето и не знам там, мисли му я. Парите у крипто не се стават парите, ще ти трябват за утре. Крипто се знае. Кажено е у моя подкаст. Ки чекаш, стърпливост. Какво си иди, чекаме, ки чекаш ти. Ама брат, я не е време. Супер, няма да си играеш с крипто. Иди там, играй си спортска, кучинята, барбут и то е. Там по-бързо можеш да ги добиеш. Утре са байля. То е. Вие не си будали, брат, че седат на интернет костюмиран милионери, мултимилионери, стигнали главен там да е на милиарди долари компания и да споре ово. Но човек кажува, нова технология ки се имплементира, нов финански свет ки се креира, ама некой си брат, че от мама и тато ще чека паразит, че е бил како мене, чека от мама и тато пари, седнал там с 5000 евро, гущера ке кажува за крипто, брат. Не бе, ти ги кажуваш, шо парите ти трябват за утре. И ще те мръза. Значи, овие са ненормални тук, мултимилионери, милиардери, овие са ненормални, що зборат за крипто, дека тоа е еднината, лажат бе вас. Значи, тия политичарите Македония не ве лажат и гласте там 200 години държавата од курац, ама овие ве лажат, така ли? Овие, ја истите ще ги слушам 12 години, що съм станал милионер заради овие истите, тия не лажат. Ама овие у Македония, от кой ще съм избегал, ще ги гласте всеко година, тия не ве лажат. Вземете шо нарокнато, ще 3-4 от овие таквото. Вакцините ще ги надува и супер. Може да ово ще толкова се затне и няма ни толкова мозък да ви работи. Брато, вие не са ненормални да излагат на медиуми и тук да сборят за овие работи, брат. Не са вие ненормални, брат. В Америка утре може някой да го суде, да го тужи, дека го излъжал, дека го не дел. Не се... Идете в Италия на печалба на Гроздоберо. На Гроздоберо и оттам от Гроздоберо кидете с овие патриотите да се браните против имиграцията и ги вземете повече парички. Тражат македонци от Гроздоберо да се тепат у Италия заедно да се тепате против овия имигрантите ще са лошите. Може да вземете някаква пара, па италианти ки ви кажат никой коен. А по супер може да дойдете в Америка тук малко да се гонете с овия. Що не дойдете в Америка? На мен какво ми е? Една година не ми дава диетна работа, що да кажем. На кой да кукам? На вас ли да се оплачам? $100 000 са му дупката само, що ме видов. Баш оваа година, от какво вие гледате го държат маркето доле и доле и доле и доле. Стейкинг ревордсите се намалват. Няма що да кажем, брат. Бат майки ми купи поклон. Ово в Македония колко стоя. За Коледа ми го купи. Що не ми купите нещо? Брато, има пола милион крипто от мене. 5 пъти повече се разбира от мен в Wall Street, ама уйде купи ми. Гледай кава брат. Бачо. Това е най-голем да се шугим. И покажам защо го забав. Баш днеска ми го донесе. У колекцията долезе. Stormtrooper. Ми викат, брат, е седнал там, глупира се, детски играчки. Тия детски играчки един ден ки вредят повече от тия вашите тамо ще ги фърляте парите по кучинята, ще се лажете, брат. Лугия, седете некои и каже, паднал на 70 000. Ке чекате, ке купувате, ке сменете цигари, шекер, от баба ви, от дедо ви ке вземете пари, ке онадете. Що да направя? Що не ги тужите? Що не купивте? Ако толкова не ви се чека, що не купивте? 1409%, 1500 беше. 1500% за една година. Аз съм го кажал. Тук дойдете, видете. Гледали ги на тая му викам старите видео? Не съм ги. Па що трябваш у крипто? Що трябваш у крипто? Кой ги гледа по 30 минути? Дека има това за 10 секунди, бе, брат, да го научиме. Дека го има това да седнеме за 10 секунди. Ще я будала съм тук со $10 000 опрема. Така ли? Будала съм, шо седам и шо надувам. Профит $250 у 11 години. Шо не ми даваш на мен $5000, бе? Шо купи биткоин, Cardano и там, шо си купил Ethereum за $5000? Шо не звъне Гуги, брат, тебе ти $5000 ти ги давам. За колко време можеш да ги направиш тия дупло? $100,000. Со $5000, $100,000. Па шо не найдете тия експертите како Cardano нов? Како е недов Cardano? Шо не найдете нов, бе? Шо не купите сите по $5000 от таков ризичен коин път? Да ни го кажат, да правите подкаст, да вземете и вие компютър. Македония е по-ефтино, 3500 евро може да купите компютър. $1000 камера, по 100 за $300. Не, за $100 ки найдете квалитетен микрофон. Рефлектори ще за $200, що не уложите да се снимате подкаста, какво сте купили, како я ще купи в Cardano за $5000. Я не съм работил за Cardano, назаем съм се молил
да ми дават пари, за да окупам тай Кардано. Не съм ял Америка. И като ти дойде някой вчера, ще не е гледал подкастите, лесна е вашето Америка, брат, там големи плати. Кой големи плати? Я никой ще не вземал голема плата. Там в Майами ще го взимам, ходиш за апартман. Ако взимаш голема плата, трябва да си плакаш, за да живееш в безбедно место, там да не ти избодат. Тая един италиано приятел, ще трябваше в рода му келнер, ке довая на работа, довая толкова оттечен. Шо е, брат? Вие ми викахте да вземам тук, дека е $3,000 апартман в Винвуд. Я вика, вземах там, вика, мисля в ефтине, токав го бе направили бомбър. Ставили от чорап, не знам що ставили. Те пали го некел да даде там телефон от $100, iPhone стар модел, 5 години стар. Мислям 5 години по-стар от, кой знае там 5 години модели назад. И защо е, брат, него да даде? Не, брат, тай телефон е, слаб са. И брат, ние будали ли сме, що живеем тук? И аз имам в яка плата у Майами, сите одия за давачки и за какво? Не може да се откажа. И аз съм знаел за крипто. Ама не съм можел да се откажем от стан добър, не съм можел да се откажем от органска храна. Шо ки ти е, брат, на тебе крипто да купиш, ако ти живееш у наслаба, като тая италянец, цял живот, после имаш. 2 години викаше, го боля главата на отредени промени на време. Ща му бея, доктор му беше казал цял живот. Бея му пукнале череп от кютек. Цял живот ки има проблеми. Трябваше ли я да го имам и стоя помощник и му ударя, по-лошо пък умрех. Имаше още 3-4 бея исто тепани италяни, после си изселия от тия ефтините ерия да ги живея. То там беше гето, пичко матър. Бел човек италянец, отдело гето да живее, да защеде. В Америка няма защитование, другари. В Америка имаш приоритет. Взимаш плата, плакаш, парите на американците ги плакаш, за да живееш в безбедно место, плакаш да ядеш квалитетна храна. Я ядам храна, ума се не е чукало, нека иде на овоа, каже го, 40 на година, нито еднъжка не съм видял на болница. Моите приятели ще имат повече крипто, ще имат повече купено станови, куки, чуда по Балкано. Знаете ли що нямат? Здравие. Не имат здравие. И я взема в пари на заем, за да достигнам тази левел, ама от тия, що съм вземал пари на заем, се милионери направени. Ем съм вземал, ем съм им покажал какво да станат милионери. 20 са милионери, един е напад да стане милионер. Значи от троица пари, що съм вземал, се напад да станат милионери. Един е, що тук съм се преселил, тая е далеко да стане милионер, ама ке направя добри пари. Чекаме стар атлас, да речеме. Така ли? Значи сите пари се вземени на заем, значи я колко съм ризикувал. Живял съм квалитетен стан, квалитетен живот, квалитетна храна, от и не тук да се курчиш нещо като Македония. Тук мора, брат, да бегаш от тази GMO храна. От и сите докажа се управо на моите приятели, на 5 луги, ще ги знам, на сите 5 жените да не се повторим умря от рак. Изпитано от храната и от водата от Америка. И имат кукя и у Сиетъл, 1 2 000, имат и у България, и имат и у Сръбия. И що сега, кукята ли кяш? Кукята ли кяш жена? Кукята ли ти е жена ти? Другари, Америка не е зебанци. Америка доваяш, за жал, плакеш си, що остане, унадаваш го крипто. Македония, брат, живеете с мама и с тато, мама и тато ви помагат, мама и тато ви готват, мама и тато ви дават пари, баба и дедо си ти ви дават пари и плюс вие работите цяло Македония. Мое време окочене. Нямаше работа, брат. Нямаше работа. Никой ще не сме. Те гиганти, Атом, Руен, целулозата, си ги затвори и не унищия. Разграбава се живо. Ние си селиме да не видов да ги палите, живи на площада, тия сите ще украдея парите от компаниите. Яко вика в луги, аз се борим, стигнем, татко ми Бог да прости. Хайде луги, дека бе окочени? Бе окочени, дека си. Мизерия, брат. Мизерия. Гласа, неким политика да мешам, гласа за политически партии на каква трагедия. И ако ми рече някой, лесно е вашата си изселили. Не, брат. Не. Проценил съм кочени народа каков и съм погодил. И съм кажал, Заев, живи луги, каков Заев още не беше казал, живи луги ке ядат, брато Македония. Ке ви бесат по площадите, ке ви запала от живи. Не може да кой се сега, не може да найдам обявата на Фейсбук. Предвидов шоки се деси у Македония, предвидов шоки се деси у България, предвидов шоки се деси на Балкано, предвидов шоки се деси у Русия, Америка, Кина. Сите тия месеца съм ги, за 7 години архиви са ми ги избришали. И сега аз седам и викам, луги, послушайте, трупайте, и они братче ми упагят, шо ме няма купите или 400%. За 5, за $40, брат, ке направите 650. Защо не купите? Има Иван направил $60,000. Не знам дали го кажа в най-път.
Да не го продел го на 200, ке направиш 150 или 160 или. Продел го за кеш, не го продел за какво. Другари, трупайте. Еве сега да речеме, колко да вие тук от видеото, брат, що да правим? От дърва нози, брат. От дърва нози направете. Що би я вземал за $100 пред 2 месеци, купено на 0.075. $100, ако си имал пред 2 месеци, брат, ако ти не можеш да събереш $100, да имаш защита, защо се оживите? Ке купиш за уши $100 и нова цена. Ако ти си купил, не знаят математика, ти му покажеш математика, но се чуда. За $100 купил, мисля, ако купик е на загуба, човече. За $100 си купил на 0.075 беше цената, така ли? Купил 1333 коини. Така ли? Значи, за $100, ако купя по 0.035, я па ще направив, за $100 делено на 0.035, че купя 2857 коини. Значи, сега ако купя за $100, тия иляо да ще ги купил му се де-факто гратис. Како да не ги е купил. Екстра му доваят. И ако ги рипне цената, брато ке направи много пари. Значи ти си купил 2857, така ли? Плюс, колко бе, иляо 333. Ти ки имаш 4190, какво? Когато се върне по 0.075, ти си купил за $200, а ки имаш $114. Но не разбирате математика, он сака $100,000 имаш. Брат, ти имаш 4190 коини, така ли? Най-лошото сценарио да се върне по 0, му покажам за най-лошото сценарио. По най-лошото сценарио, all time high, кой беше пред месеците, 0.66 е $2765. Значи за $200 влог прави $2765. Ама то не е много. Машала, па ти давам я $200 и ми направите 200,000. Дека ги правите тия? На казиното, на барбут, на шо? Брат, замисли бе, тия луги са унесени в филм, $2765 не били много. Истио шо вика, нямам пари да докупам. Брат, тамо логиката нема логика. Значи истио ще купил за $100 и вика дека нямам да купам за $100, истио ще купил за $5,000 и вика нямам да купам. Не може за $5,000 бе. За 100, за 200, за 300 корекция да направиш. Истио ти вика немам, ама ако направя 2765, вика шо е то? Ще брат, дай в Македония да ви давам на сите фамилии по $100. Не направите $200,000, защо се мачвам пред компютъра? Брат, там логиката измръдава, виж, не знам, от друга димензия ли живеят тези луги. Замисли $2765, шо било то? А стан може да купиш за €30,000. А шо е $2765? Черата от стано. Тарасата от стано. Брат, тамо живее, да не врегам, много по-лошо от дигитално неписмен народ. Брат. Много. Там ситуацията е критична веки. Там ситуацията е страшна. Страшна е ситуацията, брат. Логика, то се луги ще имат право да гласат. Винци имаш. Органско винце от $5. Милионер с органско винце от $5. Другите вина са $35 GMO-то. $5 от Калифорния. Нема сулфиди, машала. Мирис, супер, скромно. И я може да пием от $150 органски вина, но не пием. Пием от 5. Затова, защото от 150 знам, другарите ще работят там, вика, брат, истото шиши, истото вино, тия филмови там ости, брат, за друг. Да, от Александър Македонски, може. Ама ме 30 минути ли сбора, брат? Не знам, да бе. Гледай, брато, Шоверечов. Не трейдат луги. Само инвеститори бидете. Имате имате квантум компютър, кой ще знае колко луги държат стейблкоин, колко луги държат биткоин, колко луги държат етериум, колко луги държат кардано, колко други луги държат от кой коин. Колко луги удено са го погледнали тай коин. Колко луги на Дигитроно се пресметали. Квантум компютър заедно со Палантир. Ако знаете що е това, не знаете.
точно може да ви улезе у всеки компютър и знае колко дигитрон, що сте гледали, какво сте гледали и я прави тази калкулация да знае и да я предвиди и да я точно наместе математически. Никой не знае математика повече от квантов компютър. Точно знае какво да наместе, отдека да изваде, дека да стая, да не е загуба. Луѓе, у Америка на 12-то место иде нещо, ще кажа дека ќе одиш у затвор ако го држиш. А јас съм го недел ко технологија. Викате дека Кардано съм го недел на среки. Брате, и Zcash ви го недов. 1400%. Що вие не вземавте да го држите? Ја ще речу, држете го, а ако не знаете да го флипнете го Кардано. А не да го држите у кеш. Шо не најдете ви еден коин од 1400, од 2000, од 20,000%? Зашо не најдете? Не може да најдете, затоа што вие поема немате да екстолизели. Другари, трупате. Не може нещо што има 2,9 трилиони маркет. Не може, брат, да отиде на нула, бе, брат. Како ќе изчезне, бе, брат? Ви каква математика се учили там, брат? Јас стварно не знам от тази държава. Како може да изчезне 2,9 трилиони маркет? Че они не знаят маркет кап на биткоин е 1,6 трилиони. Тие, замисли, они мислят дека постоја милион, милиарда, па билион, па трилион. Значи они не знаат дека англискиот превод на билион, 1 билион е 1 милиарда. Јас на најчесто тие што кажуват дека ќе отиде биткоин, викам, брат, де кажи ми, викам, како е да правам милион, билион, милион, милиарда, билион, трилион, така. Да. Човече, брат. Човече златни. И тај ми кажува биткоин ќе отидел до нула. И пробаш и пази, прашате, пробаш да му објаснеш, не, ти не можеш да ми кажеш на мене. Па кој кур ме прашаш со извинение, брат? Која ти е логиката да ме прашаш ако ти више имаш зацементирано дека е до нула? Продај, изгуби и чекај, брат. Чекај, што ти кажам. Тоа чудо луѓе 2000 ќе падне или нема ли да падне, тоа никој не го знае, брат. Јас сакам да не паѓа. Разбираш, ама ја не може да ви викам луѓе ќе падне на 84.000, чекајте, не окупувајте на 125.000. Брат, на 125.000, на 150.000, на 300.000, нон-стоп може да се купува за тоа што на секои 4 години и 8 години нон-стоп ќе биде нова цена. И ќе може да се живее од стекинг реворд. Значи финтата е да сте увоа, да го преживеете, да го гледате и падал, за да станете подсврсти. Не може, брат, да ставате пари и ово утре да стане 1 милион. И вие да кажете, не ви кажав. Ништо не сте кажали, брат. Вие сте дигитално неписмени. Јас кога викам дека се дигитално неписмени луѓето? Сметајте вака, ја да не правам секој ден видео, што истите за нека, брат, таа исто дума. Не снимам 2-3 дена, пораки, брата, бул маркет ќе има ли? Да те питам само. Значи, истите викат, това истото го зборе, не снимаш 2-3 дена, па прашуват преку пријателя, брат, ова шо биде, избегаат да Крие ли се, срам ли го да снимаш, бе? Брат, на плажата съм, шо ги снимам, секој ден истите видеа ги снимам и после ми викат, истите видеа ги снимаш. Другарија, цел свет купува и товара магарото. Немате пари, супер, ако сте купили, ке си чекате. Нема логика да ми пратиш порака, ја нема да се жалам, шо пари ли ги дам, ја немам пари, немам кеш. Ако ми кажеш дека немаш пари, шо треба ја да земам да прашам мајката и таткото ти, кажав ви, пари ви не дов. Имате цигари, имате кафани, имате чуда, гледаш му слики, одмори, чуда, имаш тротинети, велосипедо го продај, продај велосипедо, продај го тротинето, PlayStation имаш дома, продај го PlayStation, брат. Компјутер имаш, продај го компјутер, сеј на телефоно. Купи и ќе си промениш живото. Немаш, продај нешто. Продај, ама тоа е ризично. И па тогава оди на работа до 67 до колку Македонија и како иде ми пишува 800 евро било минималната плата во Македонија. Ја звонам му кочните и викат, брат, шо ти на тебе ние не може да земем 300 евро, брат. Ова ми вика 800 евро. Тие живеат таму у други димензии негде. Просечна плата била ово. Там, брат, не знам, што да кажам. Затоа сум се иселил. Ке ми рече некој зашо сум се иселил, затоа што знаев што ќе се случи и ги имам упораки, разбираш? Имаме ја потврдата у Македонија дека е многу голема праведна улога, сум донесел одлука што сум се иселил преди 11 години. Ништо не сум испуштал. Дојдов да истражувам и добро што не сум бил со телетабисите. Што ја викам? Блокчейн и крипто го контролират преку квантон компјутер. Гледај го типа што кажува.
makers and they got hit? Who is behind this? Like, who's the they in the market makers and they got hit? Who's the they? Well, Brian, I am aware of names, but because I'm not someone who wants to name names. I think what you should keep in mind is that this error is actually essentially a bug, a code bug. error, because I think in retrospect. И какво бе, брат, ние трейдаме перфектните от Македония трейдат уживо леверидж и сега веднъж е малък баг и криптото идеало надоле. И понавие македонци ще продаде, а кой ки върне парите, ако има баг? Какъв е taj баг? Некой го програмира, грешка се десила, какво дойде до баг? Ние сме пред bull market, какво дойде до баг и сега живе падна, чекай малко. Кой си тия, овай човек? Кой си тия? Тия се тия, що знаят дека вие ке ставате пари, знаят дека парите ви трябват за утре и трябва да ги извадите, знаят дека ке се плащат, знаят дека читате само наслови, знаят ви дека повече бит на кафе ще имате договарате и да бръмляте по интернет, отколко да изтражите и тия, що неки да ги кажа, вай, кой си, знаят дека килита главата, тия ви имат направено комплетна психоложка аналитика на това лейките, комплетна аналитика, ако ќе спомнам аналитиката, да, имат ви направено комплетна аналитика, анализа на мозъчните бранове имат направено, какво вие ќе размислувате и они оде то надоле. Колко повече оде надоле, колко ти гледаш портфолиото ти паѓа, ти брачи не можеш да држиш. Защо? Затоа ще само на наслови, затоа ще си само по приватни пораки да ти кажеш дали ќе имам bull market, затоа ще си по цел ден 5 цигари пушиш по 10 минути, ама ти не можеш да изгледаш едно видео от моите много било, подока пушиш цигари, що правиш? Що правиш? Дереш ли се по политическите партии? Що правиш? Со комшите ли се караш? 5 пати по 10 минути те ги изгледаш, брат. На рати ке си запишеш додека стигнал, ке запомнеш. Ако си запомнил да пратиш приватна порака, ке запомнеш додека си стигнал 10 минути пуши, 10 минути, 10 минути. Кои си тия? Другари, ние не живеем у свет дека вие ке ставате пари, некој ви чека пари да ставате и вие утре ке станете богати, па јас сум зборил истото. Не истото, ја треба ко Вучич од фриждера да ви излавам, брат, и дома да ви викам истото да ви го повторат. Секој брат има 2 мегабайти меморија, тоест уше малко роднина да не се појава на Фейсбук и роднина ќе го забравите. Луѓе, ко ви даде некој пари на заем, ко ви направи добро, помните ли го тоа? Не. Па исто и со крипто. Ако ќе прочитате само едно наслов, малко ќе се држите до него, утре дента вие нищо не помните. Малко да ви паднат парите, вие одма викате, тоа не верувам, не надувам. Че дека бевте на 23 000, брат. Да купите па сега на 125 или да продадете. Падна и одма експерти имаме упораки и у коментари. Па се върнат, ама ги бех откачил, ама вай път знаеш што направи? Блок. И пишав, сакаш да комуницираш со мене? Я имам нерви, и я имам живци, и мене ми е преко главата да повтарам, ке си платеш, я си ги ставам у крипто, ке ти бръмлям, ама брат, професорите, ще ви учите наставниците там, ще ви лажат, взимат ли пара държавата? Взимат. Що не дойдат да ви учат патриотите без пари история? Що не ви учат без пари да станете... Що не ви учат тия по економски на факултетите, що не ви учат без пари какво да станете милионери? Че я един не познавам Македония на економски факултет, милионер, мултимилионер. От пощени пари. Знаете ли некој таков? Да идеме да научиме нещо. Тие први ме плука. IT сектор и економија ме први плука, не съм забрал. 11 пред... От сега дека не станав милионер, ме плука. Станав милионер, те на стреке станават кардана милионер. Која ви се слуши? Слушайте, братчи. Логиката на македончето. Ќе покажем логиката на македончето. Гледай сега. Тука геймерите дека треба да долеза 120 ден. 30,000 геймери има в Македония. 120 ден гледали. Четворица направи парички, уния другите спият от чавките. 20 нови дойдея поздрав до нив, забрев името, по-мали дечки се. Гледай го. Аман бе, брат, кога помина 45 минути? 45 минути ли брам? А не, 39. 792 огледали. Че я не може да разберам. Луги не я пропущайте шанса за промена. Цървена стигичка 722. Ово е 354, ово е 422, ово е 300. Логиката нема логика, брат. Не знам. 31 минута, 440 ден. 1 саат, 792.
Не знам. Истото било. Па ако истото, другари, що не почне да правите пари, виж? Истото го сборам, а уприватна поръка не е профитабилен. Истото го сбориш, леле брат, истото го сбориш, падне криптото, ама ке падне на нула. И я го истото сборам, дека нема да падне, дека всека година ке оде, всека 4 години ново. Истото го сборам, давай брат, него сбори истото, почне да пагя, он истото прашење со години ке паднали на нула. А ми викат, досадно било, што сум го зборил истото. Логиката там више нема логика, другари. И такви чекат во троица нешто ке сгрешам, некој, нели, падне ми концентрација, ке лупнам некој збори. Тега бе. Лупна там нешто, знаеш, кажа некој зборче. Ма бе, гледајте да научите, бе, зборче се помтил што сум сгрешил. Бе, гледајте нешто да научите тука како зикеш нешто и да скопате технологија да направите пари, се смените живота. Бе. Место да се радуват ако падне на судуни спитили да они паничат. Ја немам кеш, брат, немам кеш да ви покажам. Проценив го, живки си изјадам што овај Трамп смени тоа таквото, ама тоа е. Затоа викам да имам академија, па од тие пари ќе уложам, ќе купувам и ќе ви на тие академијата ќе биде отворено, ќе покажам, купив тук и ќе чекам да видим што ќе направам. Па и они може да следат такво. Вино и спив съм стана топло. Другари, тие филмови ќе паѓа на нула, тоа ни дигитално неписмени брат луѓе нема да кажат. Changes to set the price for that stablecoin rather than rely on internal quotes. But this has resulted in a lot of market makers and traders having less capital. And as you know, as crypto prices drift lower because trading volumes drop, they need to then have more capital available, which means they shrink their balance sheet further. So this is then that reflexive. Okay. Проблеми имаме со Facebook. Behind this, like who's the they? Кој си тие, брат? Америка има ли служби да изпита? Facebook паѓа, Messenger паѓа, Twitter паѓа, Cloudflare паѓа, нешто берзата не е окей, паѓа. Кој го прави тоа? Он знаел кој си. Шо е FBI не го апсе да видиме кој си тие. Јас знам по сите информации, по секоја логика треба да има bull market. Ние имаме една елитна гарда, шо гледаш, знае дека цел свет упаднало у крипто и играат си со кодовите у фантомния компјутер нешто. Како да го разберам? Чип имплементиран, кодирано, баг. Кофта е баг, брат, кој ќе ни врне парите? Who's the they? Кои си тие? Well, Brian, I am aware of names, but because I'm not someone who wants to name names. И по кој курс бориш тогава, брат? И јас знам кои си, не може да кажем. Зашо па да ме затворат? За 24 сата, 3-4, Шорчов, луѓе, ово нешто, what the fuck. Тоа е, другари, ризик. Ставаш и тоа е. Не, брато, чекаме да подпише, 65 crypto firms urge Trump for action. 65, оти толку много и падна и акции и крипто ще имат, ќе банкротират. 65 компании ќе банкротират. От си играат много натамо на амука. Брат, ние не си играем, ја шо викам, бидете инвеститори, гледајте ко си ваат очето страна, трупе си магренцето, трупе си за 4 години ли ке, за 8 ли ке до вашите 5 минути. Со работа у тия држави шо ви крадат, гледате, ништо не бива. Со приватен бизнис мал процент успеват. Да крадете, ќе направите пари кога да ќе ве затворат. Ризични инвестиции, другари, у технологија која што е нова, многу луѓе ако се станале богати низ Европа, низ Америка, може и вие да станете. Ако не се коцкате. Биткоин, Етериум, Кардано и 10% бирате филозофија. Тоа е. Тоа е, другари. Наскоро ќе ве затворат дома, ќе имате повише време да ги гледате моите видеа, не се секирајте. Повише ќе имате време. Пападна. Или тоа, чекай. Беше 83.000. И то биткоин сега мани тоа. За 24 сата 9%. Моля, ако остане така, ќе ги потегле сите уште повеќе надоле. Ќе ги потегле надоле. Тоа е таткото на крипто. И престанете со тие глупи прашања дали Ripple и Ethereum ќе го смениле биткоин или Solana ќе бил на прво место. Никој нема да го смени биткоин, другари. Цел свет само за биткоин. Биткоин ќе се држи у резервите. Ќе се држат и други коини, ама биткоин е таткото, брат. Не може да го сменат. Забравете на таа глупост. Не знам како ви доваја да ја онадете. Over 950 in crypto long position liquidated in the past 60 minutes.
У 60 минути. Упорно стават, брат. Упорно стават, брат. И упорно и ги взимат. 950, брат. Милиони. За 60 минути. И они се чудят защо пък път. Собирате ги парите моментално. Затова ви трябва да не дирате. Купувате, инвеститорите се, собирате ги моментално парите ги собират. И ова слика ќе ставам, все още толкова повече ќе има гледаност да видим, айде. Шо вика? Креатор, милиардер на биткоин, на Cardano. 250 ќе стигне. Ако не стигне 250, 200 да стигне, 170, 150 да стигне. Финтът е да стигне 150, 170 биткоин, за да идеме на all time high 150 или 170 не ме интересира, или на 125 панек се върне, трябва да имаме bull market да се върнат алткоините, другари. Да направят all time high и да направят нови цени. Разбирате ли? И да се кешират. Това е цялата финта. Това се чека, брат. Оба, кога съм го постирал. Шо? Тук е всеки ден тепачки, брат. Тук не знам. Нью Йорк. Ще ти кажа. Не съм го споделил, аз съм на главната, такова вика, what the fuck. Ще не ме блокира тук за някой видео. Cardano. Няма другарки, си чекате и то е. Кой не верува да си продаде и да си улезе у нещо, що, например, няма да има такви стресови и то е. Кой да ми купи поклонено войниче и ке дойде у Крипто Академията, ке рече, здрава, брат, аз сакам да научам нещо за крипто и то е, брат. Ке дойде у Крипто Академията, ке ви научиме, ке ви со Тай пошо ми е пишал, брат. Чек, още съм ужил. Чао, другари, и не забравяйте. Кой не верува, спремайте си кешче, ке дойдете Крипто Академията, ке ви просветлям, ке почне да верувате. Тия другите докупувайте си, товарете си от каква шанса не се изпуща, ке бидете благодарни. Не е финански съвет, няма да купувате криптосопари, сменете ги щетни навики. Кафе, цигари, кафана, претерана гардероба, кошо не може да си я дозволите. Всяка година телефони, всяка година одмори и то, скратете малко, пробайте и да изгубите у крипто, чувайте, трупайте и пробайте нещо да променете, да научите. Кой другите са като Wall Street, имате ка Иван, човеко знае шо сборе, идете и там нещо научете и то е. Инвестирайте у вас, пробайте Wall Street да ризикувате, пробайте у крипто да ризикувате и все некой ден ки ви се промени и самата свест и ки ви се промени и портфолиото. Со бош мопет и со глупости ки си останете истите такви обични работници и секојаш и цел живот ки работите за друг.